Здравейте, пичо, здравейте и добре дошли в следващия епизод номер 2 на GTA София. Днес ще замърсяваме дружба с нашата ладичка такси. Като е време да се запознаете не с новото име на човека. Това е Бад Венци, така ще се казва нашия герой Бад Венци. И сега отиваме си вземем колата. Ето я. Нашата скъпа Лада Самара. Ще замърсяваме. О, ние вече замърсихме спирката тотално. Айде, почваме. Ще вземем един курс, така да се каже, до нашия блок. Стой! Ей, добри спирачки, бе. Така. До къде стоим? До блок 511. Добре. Самолет. Самолет. Ей, я. Леле, добре спрях. Кой е вход? Ето аз, добре. А така... Приятен ден. Мерси, мерси. И така. Я им какво става тук. Айде, не се разбрахме, че замърсяваме София. Дай ги да им замърсим тук малко спирката. Чай сега се върнем. Почваме, айде така. Мале... Който зад мен... Шамре! Шамре! Ей! Ей, затова тук няма свидетели, никой нищо не знае. Особено този, ти знаеш? Пичове, вече сме утро, часа е 6 без 15. 6 без 10. Ето, 6 без 10. Тук сега трябва да включим едно нещо. Ако не знаете какво е. Сад качълду! Айдаме! 6 без 10, Гебек Сад е гелди, кардаши. Ако не знаете какво е, е това е. Пичове! Аз мисля това да бъде всичко за този епизод, не знам се ви е харесало. Останете с нашата